полярното и дълго провеждащото си спортно събитие в град Бургас и всички ние, феновете на художествената гимнастика, познаваме историята на турнира и живота на Жулиета Шишманова, бихме искали отново да почетем постижението на една от първите гимнастиката в нашата страна, тази, която с треньорския си талант накара света да говори за българската художествена гимнастика. Родена е на 5 януари 1936 година в Несебър. Първите си стъпки в гимнастиката прави като ученичка в Поморие. После Бургас на обикновената енергия е забелязана от Спасия Вълчанова и Невена Канчева. По-късно е включена в представения от отбор по спортна гимнастика, но Жулиета Шишманова търси новото в художествената гимнастика. На 7 октомври 1956 година в Бургас, заедно с първото републиканско първенство по спортна гимнастика, се провежда и дебютното по художествена гимнастика. С нейните възпитанички Мария Гигова, Нешка Робева, Румяна Стефанова и Красмира Филипова става всепризната треньорка. На 16 март 1978 година Жулиета Шишманова загива в самолетна катастрофа на път за Варшава. Радваме се, че този турнир винаги е бил символ на гордостта ни от големия талант, който е имала тази историческа спортистка и че продължаваме в същия дух вече толкова години да виждаме присъствието в зала Младост на най-талантливите ни гимнастички в настоящето. Благодарим на Българската федерация по художествена гимнастика и на Община Бургас, че не подкрепя в запазването на тази традиция. Традиция, в която трябва да живее, защото това са коренето на нашия спорт и от тях зависи растежа и разтъвчаването на световната художествена гимнастика. А сега моля за вашите аплодисменти за участничките в турнира, които са вече на кинема. Моля, аплодисменти за официалните гости на турнира. А те са доктор Лорис Мануилян, заместник кмет община Бургас. Деспа Катериева, генерален секретар на Българската федерация по художествена гимнастика. Наташа Койчева, главен съдия на турнира. Анна Божева, президент на спорта по художествена гимнастика Черноморец. Георги Георгиев, директор спортно училище. Аспасия Петкова, заместник директор спортно училище Бургас. Бела Деспотва, заместник директор отдел спорт община Бургас. И Тодор Терзиев, президент на фирмата ДЕМ-91, педагогичен спонсор на турнира. И господин Васил Стоянов, почетен президент на спортен клуб художествена гимнастика на Бургас. Давам думата на доктор Лорис Мануелян за официалното откриване на турнира. Благодаря. Уважаеми представители на фотографията, скъпи съдии, скъпи гости, скъпи организатори и най-вече скъпи участници. Днес станах свидетел на нещо, на което всички станахме свидетели. Една тъжна и меланхолична бургаска музика, една вечер, която е също малко тъжна и меланхолична, защото дъждва ли просто бургаска пролет. И се питам къде е слънцето на днешния ден. Отговорът е до слънцето. Днес тази зала е събрала цялата топлина на нашия град, като едно топящо сърце в тази зала. И зато и с най-голямо удоволствие искам да ви поздравя и от името на господин Димитър Николов, награда ни, да пожелая на всички участници да се доберат до своите мечтани позиции, най-вече да се представят добре и разбира се, да пожелаем на съдиите да бъдат безпредставени.
безстрастни, точни, строги и справедливи. За това откривам турнира, който е пореден 32-и пореден. И се надявам, живот и здраве да открие и 50-ия.